Здравейте, прекрасни хора! Днес отново сме заедно и аз ще ви разкажа 15 интересни факта за мен. Може да не са ви толкова интересни, те и на мен не са ми толкова интересни, ама нека да ме опознаете още малко. Тук съм си ги написала, случайно да не ги забравя. И пожелавам ви приятно гледане! Първият интересен или не толкова интересен факт е, че това в момента за мен е дълга коса. Аз по принцип съм с много по-къса коса, не се харесвам с дълга коса, в момента е страшно безформена и трябва да я подстрижа. Обикновено съм с коса може би до тук. Вие ще ме видите като реша да отида да се подстрижа. Вторият интересен факт за мен, това може би на вас ще ви е интересно, тъй като видях подобни коментари. Нямам нищо против чалгата. Ходила съм много на подобни заведения и в гимназията, и в началото на университета. Не виждам нищо лошо в това човек да се забавлява където и да е, където му харесва. В живота трябва да има и от това. Чалга културата, да, не я харесвам, но музиката нямам нищо против. Може би не бих си пуснала сама в момента, но ако отида някъде, мога да се забавлявам. Не съм от хората, които ще си запушват ушите и ще правят физиономии. Третия факт, който съм избрала, е да ви кажа, че бих живяла на село. То всъщност това може би ми личи. Аз ви казах във видеото запознайте с мен, че винаги съм живяла в града, но много ми харесва идеята да живея на село. Бих живяла в селска къщичка с дворче, би ми било приятно да имам животни, да си гледам градинката. Мисля, че ще ми се отрази даже много добре. Аз съм човек, който обича природата. В момента нямам такава възможност, но се надявам се да имам скоро. Четвъртия факт е, че си водя дневник от 12 годишна. Не говоря за дневник скъподневниче, днес беше много хубаво, не говоря дневник с всички преживявания, мисли, чувства и какво ли още не. Това е незаменима част от моето ежедневие. Който ме познава лично, знае, че имам дневник и в колата дори. След този факт идва факт номер 5. Пиша много грозно. Няма нужда да го казвам, може би. Не заради медицината, просто аз пиша грозно, не се старая, никога не съм се старала да е четливо, да е разбираемо, дори понякога аз не си го разбирам, честно казано. До номер 6 ли стигнахме? Мисля, че да. Добре, номер 6 е не обичам да ям месо. Не съм вегетарианка, от време на време ям месо, просто не обичам вкуса на месото. Не знам защо, никога не съм го обичала. И освен това, мисля, че получих някаква травма в университета след дисекциите на трупове. Да, не мога. Имам прекалено богато въображение. Сега някой може да го свържи с определени диагнози. Имам мото или девиз. Не съм сигурна всъщност кое от двете е, как се казва. Всеки път, в който се съмнявам в себе си, си казвам, знам, мога, ще успея. Може да го вземствате от мен, тъй като работи. Емоционална съм, но съм много хладнокръвна. Ако съм в ситуация на стрес и трябва да реагирам, се справям отлично, умея да запазвам самообладание и умея да оставам на разположение. Тъй, че не се поддавам на емоциите си. След това ми коства много, тъй като в последствие трябва да ги преживея тези емоции, които съм потиснала да реагирам на момента. Справям се с критични ситуации. Номер 9 е, че обожавам да снимам небето. Сутрин, обед и вечер, изгрев и залез, където и да отида, небето е страшно красиво за мен и постоянно съм с телефона в ръка и снимам облаците или отраженията. Номер 10 е, че не искам сватба. Не казвам, че няма да сключа брак никога и такива неща, но не искам самата сватба като церемония. Не искам да даваме толкова много пари за един ден. Не съответства начинът, по който аз разсъждавам. Не искам да каним 100 човека. Даже една приятелка ми беше казала, ма това 100 човека е малка сватба. Ако евентуално склоня за сватба, ще бъде 20 човека сватбата. Максимум 25. Най-тесен кръг. Но да, за мен щастието обича тишината. Вярвам в това. Някой беше коментирал, че говоря с клишета. Да, говоря с клишета, харесвам клишетата и намирам смисъл в тях. Предпочитам тези пари да бъдат дадени за пътуване или за да си купим нещо.
Номер 11 е, че любимият ми сериал е Секса и града. Това ми стана толкова смешно, като коментираха толкова много тениската ми в видеото за медицината. Върнахте ме в детската градина, наистина. Не знам защо някои хора бяха скандализирани от тази тениска. Въпреки че не обичам много да гледам сериали, ако си пускам нещо да гледам, ще е това в момента. Номер 12 е, че страшно много ме е страх от боболечки. Работя по въпроса. Мисля, че съм много по-добре в последните години, но имам уникални истории. Наистина, изнасяла съм се от вкъщи, заради това, че има боболечка и аз не мога да съжителствам с нея. И съм ходила да спя опознати, само и само да не се прибера вкъщи. Знам, че е неадекватно, знам, че няма никаква причина да се страхувам от тези боболечки, знам, че нищо няма да ми направят, знам, че аз съм много по-голяма от тях, всичко знам. Наистина съм се променила доста, даже мога да ви разкажа една такава история, с която се гордея от миналия ден. Махнах миризливка от себе си, защото не разбрах, че е миризливка. Мислих, че е листо, тя падна върху мен и аз мислих, че е листо и просто я бутнах и видях, че съм фанала миризливка с ръка, което за мен е, за тези, които ме познават, знаят какво геройство е това за мен. И нищо не ми стана, дори не се оплаших, хванах я, махнах я и нищо не се случи. Тъй, че понякога замислям защо толкова много ме е страх, като няма никаква причина да ме е страх толкова. Номер 13 е, че обичам еднакво и кучета и котки. Не мога да избера. Преди щях да кажа кучета, сега не мога да избера. Харесвам ги абсолютно еднакво, не ме карате да избирам. По принцип не ме карате да избирам между каквото и да е. Много трудно правя избор и много трудно взимам решение. Тъй, че кучета и котки еднакво ги харесвам. Номер 14 е, че си лягам рано и ставам рано. Миналата година имах един период, в който си лягах в 8:30 по желание. И това беше лятото и наведнъж ще беше светло. Но не ме интересува. Спили ми се, ще си легна. Нямам никакъв проблем с това. Дори и по-рано може би съм си лягала. Ставам доста рано. Дори да нямам какво да правя, дори събота и неделя, едва ли мога да спя след 8. 8 ще е доста късно за мен. Последният факт за мен, който съм избрала за това видео е, че харесвам математиката. Харесвах я много в училище и сега даже малко ми липсва. Интересно, че аз не съм човек на точните науки по принцип. Както разбрахте, предпочитам да чета, предпочитам литературата и езиците. Вървят ми повече, но математиката много ми харесваше. Много ми харесваше, особено когато решаваш някаква задача, че задачата има решение и приключва. Тоест проблема е разрешен, особено там като тези уравненията, като решавахме. Много ми беше приятно. Даже имам чувство, че понякога сама ще взема да си решавам задачки вкъщи. Това беше последния факт за мен от това видео. Искам сега да изкоментирам малко коментарите от предишното видео за моите непопулярни мнения, тъй като продължавам да виждам хора, които си мислят, че аз налагам нещо или проповядвам, или аз знам великата истина и ви я казвам. Не знам дали изглежда по този начин. Изобщо не целя това. Това е просто моето лично мнение. Не мисля, че аз съм разбрала нещо повече от вас или изобщо от някой друг по света. Не мисля, че някой знае по-добре от другия. Това са си моите мнения, моята философия за живота, от моя личен опит. Естествено, че всеки ще има различен такъв и различни заключения, тъй че няма нищо лошо да се разминаваме. Няма как да изговоря всичко, което мисля по въпроса, тъй като трябва да ви снимам цял сериал за това. Идеята да бъде кратко, развлекателно и да се опознаваме. Това видео ми беше много приятно да го снимам. Надявам се и на вас да ви е било приятно да го гледате. Ако е така, ще се радвам да го харесате, да оставите вашия коментар и да се абонирате за канала ми. Ще оставя и социалните си мрежи в описанието, за да ме последвате и ще се видим в следващото видео.